гледам един пич, Боби, обикаля Африка. Първоначално обикаляше с една Астра, но понеже много проблеми с нея и я смени за една Тойота. Но все тая. Та пича обикаля Африка и изобщо ще кажеш, че не ги мисли работите. Обикаля от държава на държава, няма никакви проблеми. Пък има някакви пичови, седят в България и викат: о, в тази гадна Европа, там тези африканците не знам с какво правят, не знам с какво ще става. Не знам. Явно от Африка, тези, които правят някакви проблеми, са дошли в Европа или не знам. Или наистина в Африка, или хората от Африка не са чак такива, които се опитат да се изкарат от някакви други. Друго също ми е интересно за този Боби от България, който обикаля Африка с кола. Уж се издържа от социалните мрежи, от YouTube. Качва един път на 10 дена. И аз съм някакъв такъв, обикалям се тук из Берлин. Обаче се сещам за него и си викам, дали е жив този човек. Си викам, добре бе, аз ако бях на негово място, обикалях Африка и печелях само от YouTube, от рекламите. И сигурно ще да качвам всеки ден. Даже и по 2 пъти на ден. А той обикаля Африка, уж се издържа от YouTube. Си задавам въпроса, то дали да не е отговорил на емейлите от там нигерийските царе, които ако им пратиш там данните си и им преведеш някакви пари и ще преведат наследството милиони, дали да не е ударил някакъв такъв нигерийски чакпот и затова така да обикаля Африка. Не знам. Вие напишете в коментарите какво мислите по тази тема.